Здравейте, прекрасни хора! Когато отворим очи сутрин, ние правим избор какъв да е нашия ден. Можем да започнем и с това колко е лошо времето, какъв е ужасен снега, колко са непроходими улиците и така ще приключим целия ден, набирайки тази негативна енергия все повече и повече в себе си и ускорявайки нейната сила. Но можем да благодарим за това прекрасно време, защото остават съвсем малко дни до края на зимата. Да благодарим, че имаме ръце, с които да разринем колите си, да благодарим, че имаме коли, да благодарим за краката си, които ще ни предвижат до там, където трябва. Мили хора, правете много информиран избор, защото какъвто е вашия избор, с каквото изпълните сърцето си сутрин, с това ще приключи и деня, и то с много по-голяма сила, защото вашите емоции са като снежна топка. Колкото повече мислите, толкова повече имате. Така че насочете вашето внимание, направете информиран избор за деня, какъв искате да бъде той, и го следвайте през целия си ден. За вас много любов, Рени Захариева, Тета Хилинг практик. Прекрасен ден, мили хора!